Здравейте! С това видео ще ви покажа как да форматирате текст в програмата Word. За целта ще решим следната практическа задача. Отворете файла Косачи, който се намира в папката Форматиране Word. Отиваме в меню Файл, избираме Open и в нашия компютър търсим съответната папка и съответния файл. Ако наскоро сме работили с този файл, той ще присъства в списъка с последните отваряни документи. Ето го файла Косачи. За да виждаме нашето условие, можем да превключваме с клавишите Alt и Tab между файла с условието на задачата и съответно файла отворения прозорец с файла, на който ще форматираме. Има и по-лесен начин да разположим двата прозореца на двете половини на екрана и да четем условието и да изпълняваме. И така, заглавие. От за заглавието се изисква вида на шрифта да бъде Georgia, размера 18 пункта. Преди да форматираме нашето заглавие, ние трябва да го маркираме. След което отиваме в меню Фонт. Ето това е меню Фонт. Тук в това падащо меню се избира името на шрифта или вида на шрифта. В падащото меню с цифрата 12 до него се избира размера на шрифта. С останалите бутончета ще се запознаем след малко. Избираме шрифт Georgia, наредени са по азбучен ред. Размер 18 пункта казахме. След това трябва нашето заглавие да бъде стил удебелен и подчертан. Ето ги бутончетата за стилове. Тези три бутончета Bold, Italic, Underline са трите стила удебелен, наклонен, подчертан. Какво се искаше в нашата задача? Удебелен и подчертан. Минаваме нататък. Централно подравняване, отстъп след абзаца 12 пункта. Това ще направим в меню Параграф. Ето го меню Параграф. Меню Параграф, който в превод на български означава абзац, форматираме абзаца. Тези бутончета, тези 4 бутончета тук са бутончетата, с които се подравнява текста. Ляво, центрирано, дясно, двустранно подравняване. От нас се иска да изберем централно подравняване, отстъп след абзаца 12 пункта. Отстъп след абзаца ще го изберем от разширеното меню Параграф. Spacing After. Със стъпка от 6 пункта се променят стойностите на отстъпа. Ние искаме да бъде 12 пункта отстъпа след абзаца и тук долу в прозорчето Превю можем да видим как ще изглежда нашия форматиран текст. Готови сме с заглавието. Минаваме на основния текст. Вид на шрифта Tacoma, размер 14 пункта. Отново първо маркираме, след което по аналогичен начин, както при заглавието, намираме шрифт Tacoma, намираме вида на шрифта съответно, избираме размера на буквата, който се изисква от нас. След това четем нататък условието светло-син цвят, двустранно подравняване. Всъщност двустранно подравняване вече от меню Параграф ще го направим. От меню Фонд остана да направим цвета, да променим цвета на основния текст.
от това бутонче променяме цвета на текста. Избираме светло-син цвят. Двустранно подравняване, междуредово разстояние 1,5 и отстъп от първи ред 1,27. Отиваме в меню параграф. Ето и тук казахме се стартира разширеното меню. И избираме двустранно подравняване. Можеш и от бутончето тук. Може и от тук също да го направим. Justify. Така. Междуредово разстояние. Line spacing. И Spatial First Line. От тук избираме отстъпа от първи ред. Отстъпа на първия ред. Ето. Долу в прозорчето Preview ние виждаме как ще изглежда нашия текст, който сме форматирали. Ето го, отстъпа на първия ред, междуредовото разстояние. Виждаме как междуредовете вече е по-голямо, отколкото на останалата част. Даваме ОК. И сме готови с основния текст. Минаваме на име на автора. Вид на шрифта Verdana, размер 12 пункта. Маркираме името на автора и работим по аналогичен начин. Размера на буквата няма смисъл да го променяме, той си е 12 пункта. Наклонен кафяв цвят. Избираме италик. Избираме цвета да бъде кафяв. Дясно подравняване, отстъп преди абзаца 12 пункта. Отиваме в меню параграф, дясно подравняване и отстъп преди абзаца 12 пункта. Ето виждаме как името на автора слезе надолу, над него се освободи място, тези 12 пункта. Последи са 12 пункта надолу. Готови сме с текста. Какво друго се иска от нас? Задайте следните параметри на страница. Дали са ни с какви отстъпи трябва да направим нашата страница и каква ориентация. Параметрите на страницата се задават в меню Page Layout. От тук, от бутончето Margins, избираме какви да бъдат отстъпите. Имаме готови варианти. Ако те съвпадат с това, което се изисква от нашата задача, избираме готов вариант. В случая не съвпадат, затова от Custom ще въведем числата, които изискват. В условието на задачата отстъпът отгоре да бъде 3 см, отдолу 2, можем директно да трием, да пишем в клетките, отляво и отдясно по сантиметър и половина, можем и от тук да променим, намаляйки или увеличавайки стойностите в съответните клетки. Така, окей. Там също може да променим в това меню ориентацията на страницата, но ще ви покажа и къде има отделно бутонче за ориентация. По принцип от нас се изисква в задачата ориентацията да бъде портрет. Тя е портрет,
но ви показвам и другия вариант на ориентация на страница, Landscape или пейзажна ориентация. Така, готови сме с всички условия в задачата. Остана да съхраним нашия документ. Съхранете документа на работния плод с име Косачи. Тъй като искаме да запишем файла на ново място и с ново разширение или с нов формат, избираме командата File Save As, отиваме на работния плод и от това падащо меню избираме разширението PDF. Натискаме бутона Save и сме готови с нашата задача. Надявам се да съм ви била полезна.